Ето, приятели, получих отново на Amway нова поръчка имам и получих кашончето с продуктите. 0889-89-30-98 е моят телефон. Това е вътре, имаше поръчка за универсалния почистващ препарат ЛОК. И направо в нас дойде кашончето с този прекрасен препарат ЛОК. Затова го отварям. И може да поръчате, ето сега ще покажа вътре колко хубаво са захванани хората. Ето така. И аз ви показвам, че наистина заявка имам за, точно за два броя от универсалния почистващ препарат на Amway. И аз вече поръчвам само по колкото има поръчка толкова. Да не се застоява при мене и всеки един от вас да е доволен. Затова пускам линк и всеки си пазарува директно от сайта, вместо аз да му препродам, всеки си купува на по-ниска цена. Бъдете здрави и благословени, аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, Диди град Лом, и можете да ми поръчате по всяко време, да ви пусна линк и вие да си поръчате е най-добре. Бъдете здрави, благословени, хубава нова седмица и прекрасно настроение!